За да направиш тапасти е лесно. Ето някъде това се прави страстно. С страст и любов. Муа. В началото филийка слайс поставяш ей така. С зеленчуци после декорираш я, о да! С зеленчуци после декорираш я, о да! И разбира се, зехтин! Ха-ха! Прекрасно! Готови ли сте за втората стъпка? Да продължаваме с страст и любов. Муа. После важно е едно, без него няма как. Дай спортните бомбони тук и да запеем пак. Дай спортните бомбони тук и да запеем пак. И мъничко зехтин. Uno, dos, tres. Si me gusta frutas. Едно, две, три. С спортни бомбонки. Когато готвиш, го прави с любов и страст. Влагаш страст в душата на храната и храна в страстта и... Пардон? Понякога се отнася малко. Докъде бяхте? Трета стъпка. Вамос! Страст и любов. Щом продуктите набавиш, ги смесваш с любов. Сервираш ги най-страстно и вече си готов. Нали ме разбирате? И сястие е готово. Остава ни едно. Да грабнете под носа и да добавите малко гол! Не, пардон. Това е другата ми страст. Футбола. Имах предвид да грабнете под носа и да добавите зехтин.